малка мома, град, градила, наричала. За да правиш изкуство за деца, според мен трябва да си запазил тази детска вяра и наивност, която самите деца притежават. Възрастният човек вика сега това как го направиха, а детето вярва. То вярва в магията. Ако можех да имам едно магазинче, бих продавал, познайте какво? Надежда! Това да си куклен актьор е всъщност много отговорна професия, защото децата всичко разбират. Децата обичат да разграничат кое е лошо и кое е добро. Това е идеята на кукления театър. Поне едно дете да възпита в себе си добър човек. Надпис за мен беше една малка казармичка. Много ритмичен станах. Преди това бях така... Много така неориентиран. Надали ще ни се отдаде възможност с някой друг 4 години да си толкова близък. В всякакъв смисъл. Сме близки. Понякога се заплитаме даже. С какво? С крайници. Завършваме при професор Бони Лунгов, на когото страшно много благодаря, че беше строг. Благодаря на доцент Майя Енчева, благодаря на Константин Каракостов, че... Получих и сила, и вяра, и надежда. Професор Бони Лунгов много рядко показва, че ни обича. Много добре знаем, че ни обича. Ние също много го обичаме. Обичам ги, разбира се. Аз ви обичах. Аз ви обичах. Изгарях и от ревност, и от страст. Обичах ви. Тъй искрено, тъй нежно. Дай Боже и друг да ви обича, като нас.